Тази оранжева топка е черна кутия. Записващо устройство, което съхранява данни за полета на самолета. След катастрофа, данните от черната кутия разкриват причината за трагедията. Тази черна кутия съхранява информация за катастрофа, при която загиват милиони хора през 20 век в Съветски съюз. Колят си децата и ги идеят и идеят ги. Идеят ги рано. Мичо, какво да правиш, като няма какво да иди? Умира от глад. Прижилява всичко тук туканди, коли си детето и убива го и го иди. Грозно беше, много грозно беше. И не така, за мената леля га сварили на пача, а пък другата тоже га заклаха и га зеха, де га зеха, даже и не знаем, леля и Лена, на моя баща, сестра му. Много грозно беше, дано не дочакаме никой път жизнята такос. Виж какво беше тогас. Румънията си отиди, Русията доди, Русията си отиди, Румънията доди. И ние не знаем по чии властни. И нямаме нищо. Всичкото го убират. Зреното, всичкото убират. И ни стана урожай и все. И народа мре от глад и гата. Вот. Затечени хората, тъй, затечени така, един друг са идет. 46-47, такова беше вашето село? Нашето село ми. Сега ще ти разкажа какво пиш. И глад не видяйте. А пък аз се спомня о глада. Кво беше? А че зато и рева. 46-та година, 26 августа, беше колективизация и сельско хозяйство. Аз бях на това събрание. Глад, глад, измря народа. Дорога, глада го пълня от души. Глад нямаш и какво да идем. Аз много трудно прекарал. И с майка ми смърсата родна. А че ще идем? Майка ми казва, тъй остаете на бащата, той по-голям челяк. Да иде, а ти казва, не трябва. Не иди ти, не иди. И аз не я. Я дай ми. Ко? Баща не умря. Майка не умря. А пък ние останаваме трима сирак. Ще не умре от глад, като откръмна кралата. Глад беше и голям глад беше. Даже умира у нас по кишетата. Но обаче ще умря жена по пътите. Сейночкото кучета бя. Ой, тук има беше страшно. Че 46-та година обрава зърното по гората. Че 46-та година стана глад. Че измрява ората, останава къщи, гитуарева на каруците. Умряли. А той го пълне 46-та е седнат. Бият, вземат си зръмата, не бият те си. Кругом тръсат и намиргат и убират всичката до зрънци убира. И заради това са че на глад голям. То няма какво да едат, няма нищо. Какво са начин на глада според вас? Убраха зърното добре. Като няма какво да еде, и нищо, никакъв помощ не дават. И наша ора бява, наша селски, че станава комунисти, че се издивавала на ората. Аз казвам, а кето има. Убирая ли от ората зърно? Убирая. Това време гладотря? Да. Човека има-няма, ходят, намиргаха и взимаха. Убрах кото и мами за псено. Аз баща ми умря 47-та година. Стреботи. Обиране зрено. И от вашето село бяха? От нашето село, българи синки. Ви бяхте изтрибок или не? Стрибок бях. Аз даже бях в тази група, дето те бандити. Аз тоже бях. За кого аз бях? За кого, че зимата уже начеваше се глада. Няма работа у колхоза. Аз бях вынужден да идам. Намеря нашето зърно и го взеха. Към съморците, так те назвава. Ти ходя и ти намира главант, мест, а пък ръководя и уния. Сельсъвета имаш такава група, 8 чоляка. Основното искат да вземат зърното. Му вземат зърното, той ще ни ще, трябва да влезе в колхоз. Принудително ги обязват да улягат у колхоза, а пък ти и нищо, чуть-чуть маленько то има, му убери зърното, да иди у колхоза и там ще дават по-малко. Няма да умрат от това.
който няма вода, ама който влезе в колхоз. Не влява колхоз, а не вода. Ти хора се спасиха, които влезаха в колхоза. Государство даваше на семеята колко порция, което да има да идат, че да не умира. Една чорба в ден даваше государството да не умрат хората от глад. Ходя ли да убират зърно от хората? Не ги пита. Ходя. И тези хора обраха той от нас. И той казва, да умрете. Да умрем. Чули как е хубав чоляк, имаме у самбата. И сега ги има моето обич. И сега ги има. Милиционери, когато намерила камън, дето мелява, ромила. И го трясла на земята и той се пречупи на 4 парчета. Ми за колко трясна? За колкото да ни си правим сами брашно. Ма кой го трясна, го щупи? Милиционер. Всичкото зърно го обра, го на бута в амбарите и то там гниш, но на лорта не дава нищо. И това зърното е изгни, пък народ измря много. Ти искаха по нужда да улягат в колхоз. Тогава изкуствени голод беше у нас. Да не бяха зи обрали зърното от гората, завези зърното ги е до Дуна горе, натрупано и изгнита, и не успяха да го перевезат, обрали го от гората, да го перевезат не успяха. И тъй то изгни там. Изкуствени, като в колхоза да влягат. Нещая да влягат, влягват хората в колхоза. И се получи глад. То 46-та селата. Нямаше ако да едеш? Нямаше, конечно нямаше. За ако нямаш? Ако ти умрява по гладо. За ако умрява? От глад. Тогичка глад беше страшен. Да не пада ората по улиците. Дето умре и там го остават. То страшно беше. Страшно. Пама много ора умира. Умира и носи на гробище. Начина се масова мор, гладомора в ноябри. Ми бяхме пет, двете умре. Пет деца. Двете у глада умре? Угу. Много народ гладувае. Много всички ти подряд колко ти Боже, милички, тваря ги с вилата на каруцата. Вилата на каруцата и у ямата. По пътя минава каруци, който панал умрял. Качат у каруци, както голи, както изтащени, карат ги на гробище и там синките, да, синките ги фарат от могила и ги зарават. За краката и за главата и гали. Да. Върви по улицата и падне и умре и все. И го убира каруците от колхоза. И ги возят там за краката и за главата и... Му било просто умирало уже. Так? И взимат, тургат го на каруцата. Отиват, карат го на гробища, била каруцата пълна и ги навъргали, един още бил жив. Но и го фърлили. Го видели, приползял и си отчел. Излязал от ямата? От ямата. То не се приказва, е лъжеви. Баба имаше синилчена рокла, убава. За умиране казва да ма заровите с нея. Пък той е дялисто взе гладца на чена. Мама казва, ти жга от дорога, жга вземат. Няма звон. Раз и сказа, равайте. Събанан мама отиват на гробище. Гроба разкрит. Баба чисто гола. Съблечена и зели и дрейки. А ти по една каруца натварени и една дупка ги сварвава. Много, много народ. Тата беше като и завой с каруцата. А че пъли каруци нощ се такос. Умрели. По 2-3 семи остана у десятката там. Или... От 10 родини остава една-две, а ние се измират. Да. Майка ли умре от глад? Да, да. И брат имал ми дето от глад отиди. Нашия люд бъде умрява. Баба Заварио умря, че каруата умря, бащата умря. Дайте да изчупите тази купаня. Че Илина же умре, няма да има с кого да го заробим. Ама тъй го казва, все едно, че реч вради за някои, не за дете, добити. Голод настолько такива човечески чувства, че човек се теряет в жалост и всичко.
Но тебя, вопреки всему, все-таки выжил, вспомнил. Беше уже полтора года, имаше и непряшный горный зебе, а че грязи парченца ложится, че ги глад. Чудом тебя выжи. И майна майза, там ги оставят, но турят ги окуната и сидят. А че едно кучи, тако зе голямо пъстро кучи. Маля като додич, като улови челяк, за крака ли, за раката ли, улече го побаира, улече го грязи и ге. А имаше и бандити, като ти зе в селото, че викали, фърляйте го, той се рано няма. Върляйте го, той нам кой беше жил, те бяха всички ти умрели като куцата. Умря и жените, и децата, и ти всички от глата, бе, така ми апуше. Ти апуше и беше телото като восковое. Да, като да, воск, да. Вот като свеч, когато гледаш, тейка телото такого, страшно, страшно беше. Вот, опухшее, и вот именно телото, няма кто там розу, кто сейчас телото, а просто кто воск. Да, да, да. Видно, кровь ведь нямаше в телото. Я помню, тут это, рацети, опухшее, и все просвечиво твое, и кожа-то ты падаешь, да. Падаешь и кожа-то ты. Страшно, страшно больше. И лицето такое страшно, да, страшно. Да. Вот глад перед смертью опухоль, опухало страшно. И тук его умира. Страшно, страшно беше. Били 8 деца. Всичките били папуши от глад. Ревът, искат да идат. Мама дума, но как да им дам и на тях? Ски ми печат и напитка, колкото за тях. У нея ревът. Тя каза, аз и да им дам по едно парченце. 8 челя. Каза, измряли всичките. Съдял и на лапи там. То пената оцелял. Ама той один, пускот могилите там, дето. И ял кони фърлими дето, кучета, триба, кото видял и той виждал. Но дете било сирак, уже нямало кой да еде. И учил на скот могилта с една кука и сурни, кот с мирисано, уже не дозвам, кой било това мирисано. И пък имало тук едни хора го видяли, го взели това дете, сега какво изранили, го изгледали. Гладувало полностью, полностью гладувало. И бял затечен и рекал, що умра, уже аз малка бял. Когато аз ходил в школата, там на ранея у кантината дума. На ранея у кантината ще ми дадат сега тук тези пациенти ляп. А че аз кода правя, а тези ляп и не го доидам всички, че се поликата, че носа на мама. И го дам, тя седи и ски свитичка. Ко ядахме? Трива варяхме, а че га идяхме. Лобода! Кой ядал? Лобода вари ми, китки прави ми, ядай ми. И като тръгна ми у колхоза по половина кило ляп. Трива, лалугери яда. Умряло нещо да мерят. Отивам и на олегата да работим. Пък една жена, един кон умрял. И тя като го прекрасва да се дай. И так, зейди, угледа. И то съди твали. Сетте един друг пък. Аз минавах и то грязи, от една умрела свиня. Всичкото време имахме кой да идем. На первия ден на колда уже нямахме нищо. Това ти работеше в Измаил, в военната част. И то чуляк, дето им беше начальник, дойде и вика на тати Адамовича, взимай сумката, хайде продукциите дойда. Разно ми се нещата, да идем, ако намерим беше, намерим там на петичка ляпа, ако намерим, доволям ми се и главни. Каза председателя, а ну-ка сейчас се не питай на един круг, да ви видя, кой коша иде. Полезе? Улезе в средата. Не се разпава. Улезе в средата. Кой, кой ти? Не картовче, някой има варен. Някой нищо няма. Пък нито взе супник. Пъна с тези лалугери. Каза, тези вора ще оживеят, каза. Пък ви не щете лалугери да ми ти дойдете, каза. Ще умрите. И право беш, който не еде. Умря. И казва, Танасе, кото ще шпраи, удрай ма, гони ма, ритай ма, ко ще шпраи, дори нямам да дадеш една шепа зърно, аз няма да излеза от къщи.
моти деца главный. Татя каза, когда тебе дам, аз тоже имам, семья имам, ино казанче сырну, и то колко ще ми стигне. Няма ке те ти дам. Той пак казва, приплаква и казва, Танасе, няма да ида, дурделя ма ми дадеш. И една шепа. И тати по дожаля го и каза, ай откривай джобу ти. Той седи му целува краката, ръцете и приплаква. Тати казва, айде, айде, си. Една дошла, кумшейката носи парцалянец, обличала умрели. Дайте ми един царул на ведре. Ма и нисам, викам, нисам и умирам и от глад. Кожа ти дам на тебе. Тати, пак ме жалко. Жена, иди в лясо, майзата му има киренчаната дупка. Има тако царули, дай един царул, дек се опекат. Даваме един царул да се опече. Нека ги опечем, че ги издържим с ножа, тая лубо. И си ги рубаме, идем да пием вода. Стари царули, свински, дето от свинска кожа ги правят, ти уже давно изсъхнали. Но като да са на идея, варят ги, ти умикняват и ги гризат. Че надо от окъра да сията, че дето пада зрънци, че ние по колени, това зрънци го обираме, да го издем. Като ме румни и не плаче, аз мета напред къщи, пък но момиченце ти е тако си, но момче. Како? Дай не малко лям. Како? Дай не малко лям. Много трудно беше, много страшно беше този глад. Како зино ми ко, не ли се чуваше, че и ора иде, деца иде? Яда, ора, яда. Отивам на градината и там студено. Искаме да една жена да ден да се стоплим. Като отида и тя как раз се турила децата, особата ги отекла, две малки деца. И ти милицията ги изнася от турбите, ги натурила и ги изнася и не я взимат с милицията. Мария от тя оглада си изяде детето. Много страшно беше. Хора, ядали? Ми, аз не ядах, пък има, беше, има такви с хора, че яда. Ко яда? Хора. Хора. А, има. Една жена си закла лапито и го сварила на пача и го изнела на пазара да го продава. Тъй беше. Много, много страшно беше в глъде. Да и да тора имаш на кишето е там, на ова кише, като сляваш надолу, там еди детето си яда. Колко жени си изяда децата, мъжето им умря, си изяда децата на тати, на брат му, жена му. Изяди не ти двете деца ги заклад, две девочки имаш. Яда. Това са ти изели дете, челяк, там от тези крайните дурови по-накрая. Ами хора яда ли? Има. Има две майки си яда децата. Тя видя части тела на манинко детенци, дето се вреше очувее. Двете сестри убиха мъже так и го изядаха и умряха. Чува се, че яда ора са, чува, че ели. Тази е злато друго Симонце. На Баира изяде мъже си и децата. Тя изяла мъже си. Чува ми, че Симонце казва, изяде Симон. Една жена си заклала мъже. Усварила го, като да идат. Умрял късът го идат. Ма дете? И дете си яда. И други? Да. И майките ели дете. Ами кой те го казваше, како ири? Ами кой? Излягот на кумши. Ами помнели ги ти или няма? Една жена оглада, си изеди детето. Си изеди детето, една жена. И глад. И тя от глад, децата трябва да умря, и тя ги яде. И случи да идат хора. А, тук рядом. Една жена беше дали в тюрмата. Изеди си две деца. Моята леля га заклали у гладе и га сварили на пача и га закараха да га продават на пазаре. Продаваха ладеца ме от дезието е прасе. А? То беше чулеше месо. Ами глад хората купува и дяха. Той не го знае. Халадец, все. От тей преживя, има хора, останаме като хора. Живи и нескашния ден, като ме виждате. Какъв е то халадец? Ми от челешо месо сварени. Си свари децата, в связи с тем, съм гладомор, свари ги и си. И га заварват, както тя го вади от собата, разчленено. Като дешил и заклали, сварили и му насипали чурбу да еде.
Насыпали только делать и крача. Прыстянцу крокатали. Мы взяли ручечку-то и твою ноту крачень, то маленький крутной ребенок был. Я века до вечер там рябика, некогда зарих. Ту мел некое, тоже не буфарили, тоже бы взяли. У тебя има еще две дочки, тут есть жена. И на то умря. И гал печи, и газет. Подир смерти. Подир смерти. Подир смерти. Подир смерти. Минах я отиди газет пак от гробища. И не играем на пыта, и тя носи вина вичка. И завтра ще взяваме вина вичка. А пак вината и река ножа. Мама тоже очень переживает, да има издатмение. Мама казва, ще же изкочи някой, же фари това дете и ж го издат. Много се намерили дете закрито. Рязали си и ели. Готвили си. Чи деца идете, или чуваете? Чуваем му. Хора, ядали? А, то имаше, мило. Чуваме деца, ядава един на друг. Бродна картина, да пази Господь, ко беше. Вот ешто, никой да види, да чака, да чуй дальше. За една жена имала детей 2 години или 3 не било. И все думали, дай. Тя го занела го оставила на гробище. И детето все чувствовало, крещи, дай. И там умряло горкото. Много страшно беше тогас, много, много страшно. Няма нищо убо, а че да не веш. То колкото време беше Русията, стой Сталина да обложи мляко, яйца, месо. И сетнака обръснане израното и отиде. Сталин направи всичко. Искат да споменават сталинското време. Кой ще го споменава, той ще се гадеш. Много хора казват, че съветската власт била вредна, упроста. Аз искам да кажа, че Сталин не отиде в любой челяк да види какво има. А пък тези наши здоровия 500-600 души от глад. Не всичко зависеше от съветската власт. Много зависещи от нашите, от местните власти. И когато имаше синкото го взимаха. Лозунг бил такой. Все для фронта, все для победы. Но хората умират от глад, а те взимат синкото. Баща ми работи на алягата зърно. Взя зърно и спръща зърно за граница. А той выступава и каза, хората мрът, пък ви зърното изсвърлите. Банка беше партия, ръководящия, направляющия сила. А пък ти, не ти харесва съветска власт, Марта това. И го изгоня. Имал деца и ти умирали от глад. И той си взел в джобу, си турнал и наше просо. Намеря това просо в джобу, го взе в тюрмата. И той в тюрмата там умря. Мъжето се загуби, я изгоняла, взе я на... не е на войната, имаш концентрация дома. Мъжето се обра, жените останала сами, ега ко беше. Ко беше. Страшно беше, зато и ревал. Зато и... Това е страх от глад уже. Като е ти зрънато, не знаеш кой ще бъде. Голодовката беше страшно. Какво страшно от войната? Страшен ли глодо беше? Когато останеш гладна, ще види. Динамо е страшно, като няколко не идеш. А къде ще живееш? Който може. Който не може, умира. Много трудно тогава беше. Но искам да кажа, че Сталин не ходи по хамбарите, по хората. А пък у нас тези хора, дето душмани, и неска ги има, и неска ги има. Дето ненавиждат, казват, че те били комунисти. Той не знае какво е комунизм. Не знаете ли какво е комунизм? Не, аз ще ви разказвам. Декодирахме част от информацията от видеофиксаторите на черната кутия. Получените данни ще помогнат да се направят изводи, които ще предотвратят повторението на фатални грешки и бъдещи катастрофи.
Истината е тежка.